господин Тунчев, честита победа, много нервен матч, накъсана игра, картони, но кое оказа първо влияние за да се получи такъв матч? Залога на матча, напрежението или... Ами, имаше го и от двете. И залога за самия матч и напрежението, поне мога да коментирам нашия отбор, нормално да имаше все пак някакво напрежение след загубата в предишния кръг, в дербито, отпадането от ЦСКА за купата. Така може би очакванията на доста хора, че едва ли не ние ще побеждаваме с лекота и че едва ли не Беро е в ситуацията, в която е в момента, е така един слаб отбор, който ще дойде тук и с лекота ще го победим. Малко бяха головите положения, вие малко създадохте, но още по-малко допуснахте. Ами, наистина е така. Пак казвам, напрежението си оказа до голяма степен влияние и головите ситуации. Радващо, че не допуснахме гол в нашата врата. Наистина, в днешния матч, ако мога да причисля към двата гола през първото повреме, имахме на Карагирен една ситуация и още едно, мисля, че положение. Четири ситуации, два гола. Да, малко ситуации, но пък радващо, че отбелязваме гола. Защото срещу ЦСКА имахме четири ситуации и то 100% мога да кажа, но не отбелязахме гола. С Ботев също имахме и Дуспа пропуснахме, не отбелязахме достатъчно гола. Можем да кажем, че освен трите точки победата, по-важното е това, че сте точно на пътя на победата, от на прекъснахте серията. Най-важно, да, може би това е най-важното нещо. Така, спокойствието, което носят тези три точки и така увереността да се върне в самите футболисти. Петър Витанов започна от резервната скамейка, но пък влезе по отличен начин в мача, направи асистенция. Каква беше причината да остане на Пейка? Пепи беше контузен, лекуваше контузия и така проведе няколко тренировки през тази седмица и не беше готов да стартира. Това беше причината да започне от резервната скамейка. Преслав Бобоков отбеляза дебютен гол. Можем да очакваш поведение от него? Ами, затова го привлякваме в Локомотив. Пак казвам, на него ще му е нужно време, все пак той не е водил нормална подготовка с отбор, така че надявам се с всеки един матч така да подобрява своето представяне. Какво е състоянието на Лукас Савинов? Ами, за съжаление, няма да е готов и за следващия матч, така че надявам се след прекъсването на националните отбори да бъде готов на линия.